Използвате ли етерични масла и натурални масла? Предполагам, отговор е да. По какъв начин ги използвате? Всеки ще каже, слагам си в лампа, за да умирише, намажа си косата с натурално масло. Това е много хубаво. Но за да имате много по-добър ефект, използвайте пъпа си. Да, чухте ме много добре. Използвайте пъпа си. И къпнете една капка от натуралното масло в пъпа. Оттам вашият организъм ще си вземе точно за където има нужда и ще имате хубава коса, здрави ногти. Същото важи и за етеричните масла, които използвате. Ако използвате? Капка в пъпа. Разбира се, някои от етеричните масла може да са ви силни, може да ви зачерви пъпа. В тази ситуация не използвате само една капка, използвате и някакво натурално масло. Може да е арган, зихтин, каквото имате. Принципно хубаво да е натурално. След което си капвате капка етерично масло. И ето, вашия организъм ще поеме точно каквото му е необходимо и за точно за където има нужда.